Насочваме се вече и към основната ми тема. Силовите спортове у нас. С мен в студиото са най-добрият български състезател Стоян Тодорчев и изпълнителният директор на Федерацията по силови спортове Владимир Ризов. Здравейте и добре дошли в нашата студия. Добре, добре. На 17 май в Габрово би трябвало да се проведе първото стронгмен събитие за сезона. Доколкото разбрах, все пак има все още леки проблеми с организацията. С организацията, не с финансирането. Винаги нещата опират до пари. Организацията е направена вече. Имаме 2 години зад гърба си организиране на състезания и провеждането им. Но макар, че България има традиции в силовите спортове, все още стронгмен спорта не е толкова популярен и по-трудно се намират фирми, които да желаят да го спонсорират. На световно ниво е доста по-популярен. Какво трябва да се направи, за да привлече все повече български зрители в България? На основно място, понеже спорта е свързан с реклама и с много сериозна TV популярност и шоу, по-скоро като шоу в другите страни, но трябва да имаме лоби. В смисъл, много е важно България да има гръб, а това нещо го няма в световен мащаб. В смисъл, и аз съм излизал навънка, Стоян има страшно много състезания зад гърба си. Стигаме до края, до полуфинал, до финал и в един момент просто наспират, защото не сме никой, просто сме малка държава. Добре, как могат да ви спрат реално, след като примерно Стоян показва невероятни резултати? Речеме над конкурентите. Има си начини. Било то с лека така съдийска подкрепа на другите състезатели, било то манипулиране на време. Може ли да има такива неща? Не, това е трудно. Трудно е, но примерно за да те поканят на състезание, на голям форум, примерно Стоян е като показатели може да бъде в топ 10 в света. Но не е въпроса за класирането, въпросът е да те поканят. Това е проблема. А тая покана е свързана, и аз не знам, просто трябва да има... Според мен е свързана с това, че в България трябва да има международни състезания и за да има реализация на този спорт. Да. Просто е нужно да има международно състезание в България. А то ще има такова юни. Това е основната причина България да е един вид отделена от останалите държави, в които този спорт е доста развит. Добре, да речем, че проблемите... тези държави са малки. Като сложим Литва, Латвия, Естония, държави по-малки от България, спорта е на космическо ниво. Да речем, че все пак проблема с финансирането ще бъде решен и ще има турнир в Габрово. Какви дисциплини ще могат да видят зрителите? Тая година ще пуснем нова дисциплина, която не е правена до сега в България, при обръщане на кола. Това е ново упражнение. Ето тук в момента... Тук се виждат част от ваши предишни това тази. Е от Пловдив състезанието. Упражнението се нарича фермерска разходка. Това е едно от най-популярните упражнения, доколкото знам. Да, фермерската разходка, камъните на атлас, това са кръглите бетонни топки, които се дигат, обръщането на гуми, това са емблемите на стронгмен спорта. Това е най-доброто републиканско състезание, което сме правили сега. Да, в Пловдив. С най-голяма гледаемост, като организация беше перфектно и с най-големия награден фонд до сега. След малко ще видим и кадри с Стоян, той как се справя с различните препятствия. Колко българи има на топ ниво в този спорт? В момента е само той. Конкуренция нямаш в България, така да разбирам. Конкуренция винаги има. Затова трябва да държа фронта, така да се каже. До преди 2 години, когато се състезавах и аз, бяхме двамата в постоянна конкуренция. Сега аз съм се насочил основно към организиране на състезания. Просто съчетаването на двете неща, и на състезателна кариера, и на организиране, е абсолютно невъзможно. И затова предпочитам да се занимавам с развиването на спорта, с популяризирането му. А вече има достатъчно
млади момчета, желаещи. Най-младите ни надежди са на по 19 години. Момчета с огромен дух, с желание, с сериозен потенциал. Те какво минало имат като спортисти? Доколкото знам, щангистите имат, да речем, бонус в тази насока. Ако говорим за мен, аз съм минал през баскетбол като дете, силов трибой след това и стронгмен. Да, штангите, вдигането на тежести и силовия трибой са така, дават една добра силова основа за този спорт, тъй като тук при нас е много важно, освен силовата подготовка, базовата силова подготовка, която трябва да има всеки един състезател, и структурата на тялото, генетиката, ръст, сериозна костна система. Да, костна система от огромно значение. Да. За тук виждаме още от упражненията. Да. Значи, това е едно от най-тежките упражнения, тъй като тук тежестта пада директно върху цялото тяло на състезателя. Тук тежестта е 360 кг. Натоварването наистина е огромно. Значи на всяка крачка върху ставите на колената, глезените, тазобедрените стави пада тежест от над 400 кг. Стояния, ти можеш ли да кажеш коя ти е любимата дисциплина и съответно коя въобще не я харесваш и не обичаш да ти правиш? Ами, като най-лоши дисциплини и най-слаб съм движението с рамена, лог-лифт и всички движения, които се изпълняват, да, вдигане над главата. Корона дисциплина, фермерска разходка, там държа и световните рекорди, 6 на брой, всички рекорди са мои, той е мащаб. Ти така си доста едър, каза, че се занимава и с баскетбол. Да. Доколкото знам и като бебе си се родил доста грамаден, сигурно генетично да, е заложено. Да. Ами, има и доста едри бебета, които след това стават не чак толкова големи мъже. Означение е много трудолюбие и постоянство. Добре, ти как се подготвяш за състезанията? И както казах, с... Говоря за всичко, не само тренировки, хранителен режим. Да, абсолютно. Аз съм професионален спортист и трябва да спазвам тези правила. Хранителен режим. В момента виждаме кадри с твои изпълнения. Да, камъните на Атлас. Това е също моя корона дисциплина. Изглежда, че доста бързо се справяш. Да, те... Като сме ходили по състезания, последната колко ти най-трудно дигна? Той това е поле. 160. Последните две начи 105, 125, 145, 160, 160. И това е любимата дисциплина? Да, короната дисциплина. Куфарите са по 135 кг. С 270 кг не е много лесно да се бяга наистина. И зрителите си подругат, че е лесно отстрани, но като се допрат до тежеста, разбират за какво става въпрос. А коя ти е най-сладката победа? Не говоря за състезания в България, въобще като цяло. Участвал си на много международни състезания. Да, имам над 30 международни състезания. Сигурно най-сладка победа е над Мариош Подзяновски. Да, той е легенда в спорта. Да, най-добрият състезател във всички времена, тъй като е петкратният световен шампион. Зидрона Савицка, преди това Васил Верещук. Все световни имена, световни шампиони. Добре, да се върнем и към твоята подготовка. Основно на какво наблягаш и за хранителния режим също така? Защото съм чувал и за там, че имаш доста сериозни количества храна, които трябва да... Ами неизменно, все пак, този спорт е доста тежък и изисква стабилна храна. Вярно ли е, че едеш повече от 10 кг месо на ден? Или това са вече преувеличения? Легенди и много сериозни преувеличения. Да, това са преувеличения. Но наистина наблягам на месото, но главно храната ми е енергийна. Картофи, ориз, овесни ядки... Млечни продукти. Хубавото при нас е, че не е нужно да спазваш толкова строга диета, както примерно в културизма, където... Там трябва да се изчисти. Да, където на ниско... Наблягат ниско въглехидратни диети, високо протеинови, мазнини почти се изключват и така нататък, което от своя страна е много вредно за тялото.
Докато при нас ограниченията са почти минимални. Важно е да се храниш здравословно и количеството на храната също е значение. Да си задържи натоварването. Да. Става въпрос за тонове, не статично, ами движение. Бързина, издържливост. Имам въпроси към двама ви. Със сигурност този тежък спорт носи много травми. Ти това, което каза по-рано за раменете и избутването, може би се дължи на някаква травма. И от друга страна, ти затова ли спря да се състезаваш? Не точно. В смисъл не е травма. Имал съм травми през годините. И операция на коляно, дискови хернии, такива неща не съм отказвали никога. Продължавал съм да се състезавам и след подобни неща. Основно е това организирането на състезанията. Просто това е в момента попрището, на което искам да се изявявам. Ти имаш ли проблеми често с травми? Да, абсолютно. Всяка тренировка излиза по нещо. Е, разтежение, скъсване в момента, пак ликувам, скъсване на странични мускули, но стискаме зъби и продължаваме. Ти, между другото, си участвал в един рекорд, ако можеш да разкажеш малко повече, ти и още няколко твои колеги са те дърпали самолет, който е тежал доста... Да, това беше преди 4 години в Уляновск. Успяхме да изтеглим най-тежкия и най-голям самолет в света, Руслан. На 6 метра и... Колко е тежал самолета? 200 тона. Като тогава куриоза беше, че не можахме да му намерим равна площ и го теглихме малко под наклон. И организаторите ни казах, че от 200 е станало 300 тона. Да, това е доста. И то пред 120 000 души. Колко човека сте били? 9. 9 човека. Да. 300 тона. Да. На празника на авиацията. Да. На празника на авиацията. Празника на авиацията, да, на Русия. Русия. Говорейки за Русия, доколкото знам, вече в състезанията ще има една нова дисциплина. Може би след малко ще я видим и да ви помогна да коментирате. Лично аз не бях запознат с нея. Да. Като дойде време за това и... То не е ще... дисциплина, си е отделен спорт. Отделен спорт ли? Да. Съвсем отделен спорт. Да, ето за това нещо става въпрос. Да. Ако можеш да обясниш спецификите. Аз съм участник. Той има състезание. Аз имам състезание, да. Това е национален спорт на Якутск. Целта е тази пръчка да се направи хубав захват и да изтеглиш състезателя или да му я откупнеш от ръцете. Както Велизар Митов, това да е състезателя. Какво си има предвид в неговата половина? Да го издърпаш в своята половина. Да. Или примерно да застанеш на три точки. Двете точки са двете ръце и третата е... Какво се случва най-често? Може би на някой захвата не издържа? Да. Най-често пръчката бива изпусната или... Ако разликата в силите на двамата състезатели е много голяма, по-силния издърпва направо състезателя в своето поле. Да, но самите състезатели правят така нареченото заключване и няма как да го изтеглиш лесно. Между другото, и от кадрите се вижда, че всичките сте доста силни едри момчета. Възможно ли да се счупи тази... пръчка, която държи. Не, това е букова пръчка. Май имаше такъв случай, да. Аз не съм запознат, наистина. Много... Не съм, наистина, не съм запознат, но пръчката е наистина много здрава. Тя е с диаметър 5 см, 50 см е дълъг. Да. Не знам, ще видим, като за сега мас реслинга го пускаме като демонстрация по време на нашите състезания, за да бъдат запознати хората с него. И надявам се от тая година да направим поне едно състезание, защото вече има сериозен интерес. Във Фейсбук ме питат доста момчета, ще има ли състезания по мас реслинг, какви са условията да участват и така нататък. Така че мисля, че ще има сериозен интерес към това. Първо, че лесен е за практикуване самия спорт. Не изисква специална екипировка, както примерно стронгмена. No. Има ужасно много уреди и дисциплини, които за да го практикуваш, трябва да си ги направиш по един или по друг начин или да си ги набавиш. Иначе няма как да спортуваш. Иначе няма просто как да го спортуваш. Само с штанги в залата не става. Трябва да имаш камъни, трябва да имаш гуми, трябва да имаш... Може да изградиш една база,
и сила, но самия спорт вече. Какви условия трябва да има и за подготовка, тъй като аз лично преди време гледах един репортаж, че ти тренираше в някакви отвратителни условия. Не знам дали има някакво подобрение. И въпросът ми е как въобще е възможно в такива условия да се тренира, да си на толкова високо ниво. Има ли развитие в тази насока? Тренираш ли? Условията са ми същите, но в тези условия съм победил най-добрите мъже в света. Когато правиш тези упражнения, мислиш ли за нещо конкретно или си съсредоточен единствено да си изпълниш? Концентрацията е огромна на първо място това. Абстрахираш се от всичко останало. Иначе, викуете на публика, да, иначе най-малката грешка коства много. Коства много. Има състезатели, които прекратяват спортна кариера поради тежки травми по време на състезания. Било то от скъсани мускули, счупени кости, има състезатели, които са изтървали камъни върху себе си по време на тренировките. Или най-малкото взимаш по-задно класиране. Да. Което те измества от... Виждал съм и такива наглед, не е толкова приятни неща от рода да потече кръв от носа на състезател. А това, така, да. Това е детско. Това няма. Въобще случва се. При нас не е толкова... Замиране, да, да, да. От напълването се получава от носа някой път. Натварването е огромно. Да. Имам по един въпрос последен за вас двамата. Първо, вие да разкажете какво предстои през целия сезон, през 2014 година. Габрово го споменахме вече. Изключително силно се надявам да стане, за да стартираме сезона успешно, да нямаме пропуск на състезание. Следващото много важно състезание е на 22 юни в Пловдив. За първи път ще организираме международно състезание. Поне трима международни състезатели ще дойдат в България срещу петима българи. Известни имена ли са? Да. Единият е Ервин Катона, който е в момента водач в ранглистата на Шампионска лига Стронгмен. Изключително силен състезател. Няколко пъти е гостувал в България на балкански състезания, които сме правили тук. И аз и Стоян. Един път съм състезавал с него, да. Да. И двамата с Стоян имаме на много... Ниво. Да, на топ ниво. Един от шампионите на Естония, Маркус Малик. И третия още в момента е под въпрос, мисъл, не ми е потвърдил. А турнир в София? Добре дошло. Добре дошло. Тук е болна тема в София. В допълнение да кажа, ако от ваша телевизия, ако бизнес средите в България не откликнат на нашия призив за организиране на международно голямо състезание, няма как да развием спорта ни на голямо ниво. Това е абсолютно вярно. Просто... Правим ли много международни състезания в България? Провеждат ли се, примерно, ако имаме 2-3 състезания в годината международни, със сигурност много наши момчета ще почнат да излизат навън. Това е просто на разменни начала. Каниш ли чужденци в България, чужденците ще поканят българи. Това е нещо нормално. Това е. А може ли българин да стъпи на световния връх, ако всичко върви добре и се развива добре спорта? Първия, който го е направил, това е Евгений Попов. Той има няколко финала на World Strongest Man, още 90-те години. Ти не си ли участвал на... Да. Той също и той е втория, който е стигал. Аз имам полуфинал. Добре, Просто основният проблем е финансирането. Да, да. Това е. Имаме ли пари за големи състезания, да. Ще дръпнем много бързо. Вика, хората ни чакат да ги поканим. Точно. С две думи. Абсолютно. А говоряки за всички тези неща и проблемите с финансирането, какво се... Налага ли се да работите някакви неща, за да се издържате, да си плащате някакви хранителни добавки и така нататък? Как въобще получавате подкрепа? Лични следства ли влагате изцяло? На мен по време на цялата ми състезателна кариера, която е 10 години, абсолютно от първия до последния момент ми се налага да работя допълнително неща, за да мога да си покривам всички необходими нужди. А това с атлетите, които са на световно ниво, не е така най-вероятно? Те просто не се смеят. Покрай тях има поне 10 спонсора, които ги обгрижват като... И не само финансово, но и с продукт. Дори атлети, които са на ниво
много по-ниско, от това, което съм бил аз и което е стоян в момента, mm-hmm. въобще да не говорим. Да. Въобще. Говорим за състезатели, които ние сме ги били, е така. Добре, колко средства си вложил ти сами и съжаляваш ли за това нещо? Не съжалявам, естествено. След като продължаваме напред. Не, но колко са, въобще не искам да ги смятам. Това е... няма никакъв смисъл. Спортът е професионален, да. Изцяло, така че. Изисква наистина много средства, но когато има желание, когато има отдаденост, намира се начин. Поне 30-40 лева на ден трябва за... За храната. За храната. Отделно са суплементи, добавки, възстановяване и така нататък. И куп неща. Да. Стояне, теб да те попитам, ти какви лични амбиции имаш? Подготвяш ли се за някакъв нов световен рекорд или да спечелиш някой важен турнир? Какви са ти личните амбиции? Аз постоянно се подготвям за нещо голямо и го очаквам всеки един момент. Един от големите ти рекорди е дърпане на цистерна. 17 тона на 25 метра за 25 секунди. Това е доста сериозно също. И не само. На световен мащаб, примерно тази цистерна тежи 40 тона. Добре, реално няма нищо, което продължава вечно. Мислил ли си пък след това с какво ще се занимаваш? Може да тръгнеш и по неговите стъпки, да си част от федерацията, да помагаш на младия. Сигурно спорта ще остане част от мен последствие, но... Още... Има, той е по-малък от мене. Да. Има още доста. Да е жив и здрав, има още доста така години. Да се каже, обикаляме по България да полезираме спорта. Скоро бяхме в Раковски. Имаше там доста момчета, които тренират силово и имат амбиции да се развиват. Има навсякъде, където сме ходили по градовете. Да. Особено в малките градчета. Където едно наше състезание е най-голямата атракция за хората, тъй като те нямат някакви сериозни забавления. Така ли, че футбол е окупирал всичко? Аз съм от Перушица и смея да твърда, че там сме правили възможно... Събирали сме, събирали сме по 5-6 хиляди души публика. Да. Просто целият град е там. Град е... В Берковица, което е страшно малко градче. Имаше сигурно на километър преди площада, където правим състезание, имаше хора, които начакаха в момента, когато отидохме. Едва стигнахме до трасето, което беше подготвено за състезание. И целият ден, понеже едно наше състезание продължава 4-5-6 часа максимум, от сутринта бяха хората, които начакаха, мина състезанието, силно 3 или 4 часа сме раздавали автографи после, снимки и така нататък, просто се превърна в едно уникално събитие. И на всяка където сме ходили, е така. Ами добре, пожелавам ви успехи на двамата тогава, дано да няма проблеми с финансирането и все пак турнира да се състои. Този спорт да трупа все повече популярност и да се развива в България. Да,